Благослови това свято дело! Празничното шествие поведоха председателят на ВМРО Красимир Каракачанов, народният представител от Атака Явор Нотев и депутатът от НФСБ Славчо Атанасов. Организираме патриотите в шествие, за да покажем, че българският дух не е заспал пред телевизора, а българският дух е жив и е готов да бъде демонстриран, когато е необходимо. Най-вече по националните празници. Съединението и 3 март са едни от най-големите празници на България. Посланието е едно. Примера на нашите сънародници са творили този величав подвиг в интерес на нашата родина, който бележи оцеляването на България, трябва да послужи за пример за днешно поведение. Родолюбието и патриотизма се възраждат, защото в днешната бездна, към която се е отправила България, патриотизма и родолюбието са последния бастион на майка България. Към шествието се присъединиха стотици пловдивчани, привърженици на патриотизма и на българската национална идентичност. След като премина по главната улица на града, шествието спря пред паметника на Съединението. В знак на признателност, патриотите поднесоха венци и цветя пред монумента на най-великия акт в българската история, където бе и кулминацията на тържествата по повод националния празник.